Баща ти те чака. Виждаш ли го? Не виждам нищо. Галя Селама. Погледни по-добре. Виждаш ли? Той живее в теб. Симба. Татко? Симба, заеми твоето място в кръговрата на живота. Не мога. Трябва да си спомниш кой си. Ти си единственият цар. Съжалявам. Не знам как да съм като теб. Като цар се гордеех най-много с това, че ти си мой син. Това беше много отдавна. Не, Симба. Това е завинаги. Моля те, не ме изоставяй пак. Не съм те изоставил. Винаги ще съм с теб. Помни кой си. Помни. И сега ще те питам пак. Кой си ти? Аз съм Симба, синът на Муфаса.